Те обаче успяха да създадат само 2-3 сериозни опасности на Буфон. Още в първата минута един удар на път, без платен от италианския вратар. А в края на това първо по време той пусна и гол в много лош момент, пусна до Италия, точно в края на първото по време, когато матча вече отиваше на почивката. Така, Бразилия води срещу Италия с 1-0. Матч от група А на победа в Кубка на конфедерациите. Пауза, отиваме към нашото студио, след което отново ще бъдем на Арена Фонтанова. Италия с 1-0 на програмата на стадиона в Задар. Браво за моля за коментари. Много голямо присъствие на протестиращи. Даже бих казала, че в сравнение с други нощи тази протестиращите са особено много. Първите от днес се появиха на участие на Божия футболни агитки, които запалиха знак от символ експонтират. Днес също така ни протестира, който е намиран на протестите с обичайните си артистични прояви, но днес на протести се присъединиха от гейовскостта, знаете, сменен за да няма провокации. Въпреки това няколко души от гейовскостта дойдоха с знамена, на които беше изобразено цветовете на дъгата. Знаете, това е знамето на гейовскостта. Това предизвика конфликт между някои от протестиращите и представителите на гейовскостта. Даже имаше лек сблъсък, но останалите хора тук от протеста, наблюдавайки този сблъсък, започнаха да скандират мирен протест и скоро отшумя това напрежение. Иначе проблемът беше, че протестиращите казаха как е възможно такива знамена, символ на гейовскостта да бъдат раздавани на деца. Също това се недоволстваха, но от гейовскостта отвърнаха, че Hello, 51, 434.